Класическа музика под наслов «Шедьоври на романтизма» прозвуча в зала Цветан Радулов на художествена галерия Станислав Доспески. Пазарджишката публика се наслади на изпълненията на Божидар Братоев цигулка и Валентина Гюлева пиано. Концерта прозвучаха творби на романтиците Робърт Шуман, Йоханес Брамс и Цезар Франк. Божидар Братоев е цигулар и диригент, роден в София. Завършва с отличен успех музикалната гимназия при Трендафил Миланов и Българската държавна консерватория в класа на професор Емил Камиларов и Дина Шнайдерман. От 1970 до 1983 година е концертмайстор на камерния оркестър на радиотелевизия Скопие, с който като солист интерпретира и записва многобройни произведения. От 1983 година Божидар Братоев живее във Франция. Понастоящем работи в Монако, където води престижния клавирен квинтет Pro Arte от Монте Карло, с който гастролира в Париж, Ню Йорк, Вашингтон, Монреал и други. В същото време ръководи и камерния ансамбъл Artis, съставен от млади солисти и талантливи музиканти от Монако. Божидар Братоев е и професор в музикалната академия Принц Рение III, Монако. Валентина Гюлева е възпитаничка на Националната музикална академия в София в класа по пиано на доцент Белчева. Пианистката изнася концерти като солов и камерен изпълнител, чийто репертуар включва произведения от всички епохи и стилове. Публикува редица научни изследвания в областта на интерпретацията, клавирната педагогика и историята на пианото, сред които две монографии – листа от албума «Изпълнителски ракурси към клавирното творчество на Николай Стойков» и заявните и тайни послания на токатите за клавир от Йохан Себастиан Бах.